Събуди се. Това е само сън. Отиваме да събуди се. Най-накрая дойде това време от годината. И след цял ден правене на багаж и малко туткане в къщи, се натварихме и за първа година отиваме с наша лична кола на събуди се, което хора, ако сте ходили на фестивали, знаете колко е ценно, може би, защото количеството багаж, което предните години съм мъкнала без да съм с моя кола, беше много трудно. Това ни е най-трудното стигане до събуди се и просто е много скандално смисъл. То просто е, не знам, някакво неистово усилие да ходиш на тази температура в това слънце с този багаж. И един човек просто ни докара до тук и ни каза да хванем този път. И ни каза 15-30 минути. 15-20-30 минути мак. Наистина. И даже сме с баба Джиджи. За първа година ще посети събуди се. И така, предстои да видим колко тъмно точно ще бъде, когато пристигнем. Така, ето толкова е тъмно в момента, в който пристигнахме. И сега въпросът е къде да си обвалим палатката. Което е вечният въпрос, защото ние имаме много критерии. Включихме прожектора. Много се радвам, че и двамата сме толкова отдадени на това да намерим... И взискателни. Да, на това да намерим перфектното място за палатка, което реално наистина има много критерии. Да, и скоро ще ви го покажем. Да, когато изгрее слънцето. Нашите изключително скромни критерии са да има сянка, да е равно, да е сравнително тихо вечерта, да няма много палатки около нас, ако може да сме близо до вода и да не сме на майната си от фестивалната зона. Това, което мен много ме кефи на събуди се, е, че мога да преживея себе си по различни начини. Има пространство да изследвам дълбочината си в различни практики, медитации, дискусии и каквото друго се сетите. Но в същото време мога да дам свобода и на вътрешното си дете и просто да си танцувам, играя или каквото там ми идва. И най-якото е, че не срещам никакво осъждане, ами напротив, повечето хора, познати или непознати, просто ми се усмихват и си продължават. Снощи супер много валя. Супер много. И в момента толкова много се радвам, че е слънчево и че мога да отида да се изкъпя на водопада. И да, първото нещо, което направих като станах, беше да простирам абсолютно всичко, което беше в палатката, защото бяхме оставили леко отворено заради Джиджи през деня. Съответно, то започна да вали адски много с гръмотевици и съответно половината ни неща бяха леко мокри. Но мисля, че сега всичко ще изсъхне. Истината е, че миналата година на водопада имаше много по-голяма струя.
Но пак беше много приятно. Сигурно прекарах около 40 минути там. И всъщност исках сега да се включа, за да ви кажа, че тази година с Антино решихме да бъдем с нашите приятели в Темперамент и да работим с тях на фестивала, което мисля, че беше много добро решение, защото последните години реално винаги съм била като гост на фестивала и просто се наслаждавах на програмата и на всички лекции, workshopи и неща, които се случват, но в един момент се чувствах сякаш малко се шляя наляво надясно и мързелувам и нищо не правя и някакси ми идваше малко прекалено дълго време, една седмица, в която да се шляя наляво надясно. А сега хем имам времето да се шляя, хем знам, че имам нещо, което трябва да свърша. Много е интересно, като си на такова място, защото буквално има десетки неща, които можеш да правиш. Има супер много хора, с които мога да си говоря. Повечето ми приятели са тук в момента, което е много приятно, когато всички са на едно място. С пристигането на фестивала ме обля едно усещане на това колко съм си вкъщи и колко ми е приятно да съм тук и колко е готино просто, че може да споделяме това пространство и това преживяване. И някакси самото усещане да бъдеш тук и свободата, че можеш да бъдеш каквото си поискаш, когато си поискаш да правиш толкова много неща и да си с хора, които са супер приемащи и обичащи и творящи и жизнерадостни. Наистина е много свободно, някак си има пространство да се случва всичко. Трудно е да го сложа в думи. Опитвам се. Добре, сега след като вече съм ви казала колко е хубаво на Събуди се и съм извадила само най-прекрасните и приятни моменти, защото то винаги има много от тях там, сега искам да ви разкажа и за другата страна на монетата. Истината е, че на нас тази година ни се наложи да работим там, защото първо, че имахме да си съберем още пари за наема и второ, че не си бяхме купили билети за феста и нямахме възможността просто да си правим кеф една седмица, защото след това щяхме да се приберем без пари в София. Съответно, за нас се отвори възможността да работим в Темперамент и ние, разбира се, с голямо желание я приехме. Темперамент е холистична творилница, в която с огромно внимание към детайла се приготвят всякакви пробиотични храни и напитки. Представете си възможно най-обогатените на пробиотици лимонади, ябълкови сокове, айран от кашу или орехи, също така вкусни сандвичи с темпе или тофу. Общо взето за мен да работя с такава храна и да мога да й се наслаждаваме винаги огромно удоволствие. Готови за темпе гриловането. Гриловаме на специален чугунен тиган. Като чугуна зарежда със специални иони храната. Чугун! Тератор. Първите дни бяха сравнително лежерни, тъй като все още не се бяха събрали много хора, аз имах повече време да си правя кефа и съответно всичко беше топ. Впоследствие обаче, на един човек от екипа ни му се наложи спешно да си тръгне от феста и това леко измени графика ни. Отделно от това, към уикенда вече пристигнаха много хора и работата рязко се покачи. Пак беше супер, влязохме в по-бързи обороти и пак ни беше забавно. До момента, в който аз започнах да виждам всъщност колко много приятели имам на феста вече и започнах да осъзнавам, че аз нямам никакъв шанс да прекарам качествено време с тях, както би ми се искало. Съответно,
Това ме вкара в едни леко драматично емоционални процеси и едновременно с това на събралата се умора започна яко да се обажда. Някак си тази сутрин, когато се събудих, се чувствах доста изтощена. И сега, когато виждам отражението си в камерата, не изглежда много по-различно от това, както се чувствам. Да, последния ден от феста е днеска и ние трябва да си тръгнем, защото аз утре съм на работа в София и на мен ми дойде цикъла. Съответно, в момента се чувствам, се ме е прегазило нещо. И събирам багажите, а Сантино е в темперамент вече. И да, беше доста изтощително. Мисля, че няма да разкажа в този момент, но наистина имам нужда да разкажа за това преживяване. Така че сега отивам първо да събера багажа от палатката, която вътре е около 300 градуса, понеже пече от известно време. Да. В крайна сметка, моята поука и извод от тази годишния фестивал е, че за мен това място там, с тези хора и това безвремие ми е най-ценно и обогатяващо да ги преживея без да имам никакви ангажименти. Събуди се за мен е място за свързване с хората, с природата, с себе си, с спокойствието, с насладата и радостта. И честно казано не мисля, че имам някакви причини да си прекарвам времето работейки там. Но все пак, изключително много благодаря за възможността да преживея себе си по още един начин. И благодаря на всичко и всеки, който е замесен в осъществяването на цялата енергийна вихрушка, която се случва там. Ще се видим другата година. Благодаря за гледането.